Катастрофа на тежкотоварен камион затвори ЖП линия и главния път Русе-Велико Търново. Шофьорът е загинал. Венецианската комисия ще се произнесе по проекта на ГЕРБ за нова конституция до месец и половина. По проекта заработи анкетна комисия, но в нея няма да участва никой от опозицията. Комисията няма функция на Велико народно събрание. Тя не може да променя конституцията. Пожелаваме ви успех в това начинание, което е абсолютно безумно. Цвети Пиронкова игра на Ролан Гарос и загуби от чехкинята Крейчикова. Всичко за мача в спортните новини. Добър вечер, това са късните новини от по света и у нас. Започваме с тежък инцидент на пътя. Тежкотоварен камион е паднал върху ЖП релси между селата Раданово и Петко Каравелово и се е самозапалил. Инцидентът е станал около 18.30 тази вечер. Движението по главния път Русе-Велико Търново е спряно. Спряно и движението на влакове по ЖП линията. 4 пожарни гасиха камиона. Шофьорът е загинал на място. Затвор за нарушена карантина. 26-годишен мъж от Попово беше осъден ефективно на 3 месеца затвор и 10 000 лева глоба, защото 3 пъти бил хванат да нарушава мерките за превенция срещу коронавирус. 26-годишният Хюнай се е върнал от Белгия на 14 април тази година. На граничния пункт Дунав мост му е връчено предписание от РЗИ в Русе за задължителна 14-дневна карантина. Той посочил, че ще бъде в изолация на постоянния си адрес в Попово. При проверка обаче още същия ден той не е открит там, а в магазин, където му е връчен предупредителен протокол. През следващите 2 дни последвали още 2 проверки и той отново не бил открит на адреса си. Образувано досъдебно производство и така Хюнай е предаден на съд. 26-годишният мъж е осъждан многократно. 3 пъти е лежал в затвора. Присъдата обаче не е окончателна и подлежи на обжалване пред Търговищкия окръжен съд. Новина от тази вечер. Висшият съд в Белград е разрешил бившият собственик на фалиралата КТБ Цветан Василев да бъде екстрадиран от Сърбия и да бъде върнат в България, където е преследван съдебно, съобщават сръбски медии. Според съда са изпълнени всички законови предпоставки за предаването на Василев на българските съдебни власти. Решението по искане за екстрадиция е изпратено от българската прокуратура още през есента на 2014. Това решение е на първа инстанция и в 3-дневен срок адвокатите на Цветан Василев могат да го обжалват пред апелативния съд. Цветан Василев беше задържан в Белград през септември 2014 и делото за екстрадицията му се гледа няколко пъти в съда в сръбската столица. Бяха искани допълнителни доказателства от българската прокуратура за обвиненията, които са му повдигнати. Цветан Василев е задочно подсъдим по делото за фалита на КТБ, като се гледа в специализирания наказателен съд у нас. Прокуратурата отговори на 29-те въпроса на чужди евродепутати за борбата с корупцията и върховенството на закона у нас, изпратени преди седмици от Комисията по граждански свободи в Европейския парламент ЛИБЕ. От отговорите става ясно, че премиерът Бойко Борисов е разпитван в прокуратурата за къщата в Барселона. В писмо до Комисията в Европарламента от прокуратурата подчертават, че по сигнал на гражданско сдружение Боец се проверява случай, станал известен като къщата в Барселона. Освен премиера Борисов, били разпитани всички посочени в сигнала лица. Назначени са данъчни ревизии на физически лица и фирми и проверка на доходи. По линия на международното полицейско сътрудничество е поискана информация и от Испания. От държавното обвинение обаче подчертават, че въпреки изминали вече дълъг период от време, отговор от властите в кралство Испания все още няма. В отговора на прокуратурата до комисията ЛИБЕ са посочени още разследванията срещу бившия екоминистър Нено Димов и заместника му Красимир Живков, които са били представители на управляващата коалиция в правителството. Изброяват се още редица разследвания срещу бизнесмени, като се отбелязва, че част от тях вече са в съдебна фаза. В писмото се подчертава още, че цитирам:
действията на прокуратурата на Република България в последните две години във връзка с противодействието на престъпността и налагането на върховенството на закона са безпрецедентни по своя характер в новата българска история след 1989 година. Можете да видите целият отговор на прокуратурата на сайта ни bnetnews.bg. А тази вечер в предаването на БНТ Панорама правосъдният министър Десислава Ахладова коментира актуалните теми. Според нея, докладът на Европейската комисия признава реформите, направени в България, но и какво още е необходимо да бъде свършено. Ето и думите и за част от критиките на Брюксел. Защо до сега не решихте въпроса с безконтролността на главния прокурор и как той да бъде контролиран? Колко пъти този въпрос се поставя и колко пъти вие отлагате някакво решение? Вижте, по отношение на разследването за главния прокурор в 2019 година правителството е предприело много действия. На първо място Министерство на правосъдието изготви законопроект. Този законопроект беше консултиран с Венецианската комисия. Представители на Венецианската комисия изразиха своето становище и своята загриженост, че в законопроекта, освен главния прокурор, са включени и другите двама председатели на върховни съдилища. Това беше заплаха според тях за независимостта. Затова съобразихме се изцяло с становището на Венецианската комисия и внесохме в Министерски съвет, а след това в Народното събрание, друг законопроект, който отразява препоръките. В Панорама правосъдният министър Десислава Ахладова коментира и проекта за нова конституция и протестите. Цялото интервю може да намерите на сайта ни. Протестите в София с искане за оставка на правителството и на главния прокурор продължават 86-ти ден. Протестът започна 19 часа в района на площад Независимост. На фасадата на Народното събрание бяха излъчени видеоматериали с участието на премиера Борисов и представители на властта. От отровното трио представиха нови 100 подписа на интелектуалци към отвореното писмо, с което искат промяна. Протестът приключи с шествие до сградата на Българската национална телевизия, където се проведе протест на гражданско сдружение Боец и Правосъдие за всеки. Изходите на обществената телевизия бяха блокирани от протестиращите заради участието на правосъдния министър. След участието си в предаването, политологът Стойчо Стойчев беше преследван и обстрелван с яйца от демонстрантите. Венецианската комисия ще обсъди и ще се произнесе по проекта на ГЕРБ за нова конституция на България до месец и половина. По темата в парламента заработи временна комисия с председател Десислава Атанасова, но БСП и ДПС отказаха да участват. Венецианската комисия ще работи дистанционно в срок от месец и половина, става ясно от писмото и оповестено от Десислава Атанасова. Поради ограниченото налично време, становището по принцип ще се разглеждат само измененията, касаещи съдебната система и измененията, свързани с независимостта на съдебната система. Бившият здравен министър оглави временната комисия за разглеждане на проекта за нов основен закон. Комисията само ще дискутира промените. Комисията няма функция на Велико народно събрание. Тя не може да променя Конституцията. Не така мислят обаче от опозицията, които отказаха да участват в съставянето на новия орган при гласуването в пленарната зала. Под групата на Движението за права и свободи няма да има предложения, виждам. Колегите напускат залата. Комисията трябваше да бъде съставена от 18 депутати, но с излизането на ДПС и отказа на БСП да участват, състава ще бъде от 10 души. Предлагам за член от групата на независимите господин Спас Панчев. Вие наистина сте решили цирка да бъде пълен и да бъде до край. Може ли секретаря на парламентарната група на ГЕРБ да предлага от името на независимите Спас Панчев? БСП определи комисията като опит за печелене на време за управлението. Пожелаваме ви успех в това начинание, което е абсолютно безумно. Комисията ще работи два месеца. В състава и влизат още Тома Биков и Красимир Ципов от ГЕРБ, Християн Митев и Борис Ячев от Обединените патриоти, Симеон Найденов, Пламен Христов, Елена Пешева от Воля и независимия Спас Панчев. Лидерът на Европейската народна партия Доналд Туск оцени управлението на Бойко Борисов като време, в което страната е изминала дълъг път, но предизвикателствата остават. Двамата разговаряха в Брюксел. От ГЕРБ съобщиха, че Борисов е получил подкрепата на ЕНП. Българският премиер е в Брюксел. За срещата на върха лидерите от Европейския съюз се разбраха да засилят координацията и разработката на ваксина срещу COVID-19.
След срещата Доналд Туск написа във Фейсбук, че има открит разговор с българския премиер. По време на неговото управление страната измина дълъг път, но остават предизвикателства. Необходими са допълнителни реформи по отношение на върховенството на закона, независимата съдебна система и борбата с корупцията. Демокрацията ще има последна дума на изборите, смята Туск. От ГЕРБ съобщиха, че премиерът е получил подкрепата на ЕНП. Европейските лидери обсъдиха днес пандемията от COVID-19. Според Урсула фон дер Лайен, епидемичната обстановка в Европа остава тревожна. Европейската комисия вече подписа 2 договора и в момента договаря нови 5. Водим преговори с още 4 фармацевтични компании. Инвестираме в разработването на ваксина сега, за да гарантираме по-късно ускоряване на производството и достъпа до нея на гражданите на Европейския съюз. Бойко Борисов подчерта необходимостта от автономия на Европейския съюз по отношение на медицинското оборудване и лекарствата. Аз продължавам да считам, че ние относно цялостното медицинско оборудване, включително ваксини, лекарства и, разбира се, болнично такова, трябва да бъдем абсолютно автономни като Европейски съюз от вноса от трети държави. Още повече, ако имаме по-трудни политически отношения с тях. В това отношение България готови да се включи с това, което реорганизира като своя продукция, защитни облекла, маски, шлемове, респиратори и всичко останало. Европейските лидери се разбраха и от днес вече са в сила санкции срещу 40 души в Беларус, отговорни за изборните фалшификации и репресиите. Александър Лукашенко за сега не е сред тях. В отговор Минск обяви ответен списък с санкции. Европейските лидери призоваха Русия за безпристрастно разследване с международно участие на отравянето на Алексей Навални. Те изразиха солидарност с Гърция и Кипър в конфликта им с Турция за сондажите в Средиземно море, но за сега тонът им към Анкара остава дипломатичен. 27-те призоваха и връждуващите страни в конфликта за Нагорни Карабах да седнат на масата за преговори. Бойните действия в Нагорни Карабах продължават. Днес арменската страна съобщи за 3 ракетни удара срещу главния град Степан Накерт. Има ранени хора и разрушена гражданска инфраструктура. Арменският премиер Никол Пашиян и френският президент Емануел Макрон обсъдиха ситуацията по телефона. Двамата подчертаха, че е недопустимо в конфликта да бъдат въвличани чуждестранни терористи. По-рано Макрон обяви, че 300 джихадисти от района на Алепо са напуснали Сирия, за да отидат в Баку през турския град Газиантеп. Макрон ще поиска обяснение от турския си колега Ердоган. Според Азербайджан, Армения не е заинтересована от решаването на конфликта чрез преговори. У нас бившият президент на футболния съюз Валентин Михов е пребит миналата нощ. Той е нападнат от непознати, когато се е прибирал към дома си в столичния квартал Младост 3. Настанен е във военно-медицинска академия, без опасност за живота. Валентин Михов е гледал със свои приятели мачовете на Лудогорец и ЦСКА в Лига Европа в съседен блок. Малко преди 1 часа след полунощ тръгнал да се прибира. В тунела, който води към входовете на блока, е нападнат в гръб и е отнесъл няколко удара. Не е видял лицата на нападателите си. Отивам към по-добре. Тежка нощ са изживели. Еми, имаше малко проблеми. Се оправяме, оптимистите. Не знаете на защо се е получило така? Смисъл, нямате ясна идея. Не, не. За мен е най-вероятно е грешка. Побоят се е случил за по-малко от минута. Най-вероятно нещо е стреснало нападателите и тримата са побегнали през тунела към междублоковото пространство във вътрешността на квартала. Тогава Михов в гръб ги е забелязал, че са с качулки. Обадил се на съпругата си, а тя е подала сигнал в полицията. Съседите на бившия шеф на футболния съюз са разбрали от медиите за случилото се. Тук свети нощем, не е тъмно. Е тъмно за лампа работи. От тук не се вижда от тези. Ако някой е бил тук, не знам. Разследващи правиха оглед на мястото днес до обяд и взети са записи от всички охранителни камери в района. Работи се по всички версии за вероятен мотив за нападението. Народното събрание гласува на първо четене промени в закона за боеприпасите и оръжията. Предвижда се контролът върху производството на оръжие да бъде прехвърлен към Министерството на икономиката. Промените целят и да улеснят патриотичните организации, които използват старинни оръжия във възстановките си.
Тази година по време на историческите възстановки по повод 135 години от съединението на България с Източна Румелия, за първи път пушките, които ползват в Комитет Родолюбие, не възпроизвеждаха изстрели. До момента закона, който беше в сила, ограничаваше много участието ни в възстановки, тъй като оръжията трябваше да бъдат разпробити, подвижните части да бъдат завадени и по този начин ние унищожаваме оръжия, които са над 100-150 години. С промените в закона притежателите на оръжия, произведени до 1900 година, ще получават разрешение за съхранение, носене и употреба. Ще могат да придобиват до 1000 грама димен барут и 500 броя капсули. Пушката на един наш революционер стои в музей. И тази пушка, ако изпълниме закона, трябва върху нея да напишеме номер или трябва да я обезвредим. Опозицията, която подкрепи закона в частта му за старинните оръжия, видя лобистки текстове в частта за прехвърлянето на контрола върху производството на оръжия от МВР към Икономическото министерство. Ще кажа да, ама не. Защото този законопроект е един изключително крещящ пример как не се прави законодателство. Законопроектът предвижда запазване на сегашния контрол върху производството на оръжия, но с финален подпис върху лиценза на икономическия министър, а не вътрешния. Антикризисни мерки в помощ на малките и средни автобусни фирми. От днес предприемачите от бранша могат да кандидатстват за пари от отпуснатите 30 милиона лева по оперативна програма иновации и конкурентоспособност. Автобусните превозвачи могат да кандидатстват за суми между 3000 и 450 000 лева. От Министерството на транспорта са изчислили, че около 1500 са малките и средни автобусни фирми, които могат да се възползват от безвъзмездната помощ. От бранша поискаха по-малко бюрокрация при кандидатстването. Това, което на практика очакваме е да се проведе една наистина облекчена процедура. Наистина е жизнено важно за нас тя да стартира, защото тя ще даде една глътка въздух на целия бранш, за да можем да оцелеем. Транспортният министър ги успокои. Ще се разпределят по оборота на фирмата, съвсем обективно. Достатъчно е да имате качеството и валиден лиценз за извършване на дейността. Проверка за корупционни практики сега е в фокуса на вниманието на Министерството на икономиката. Лъчезар Борисов заяви, че неговото ведомство кандидатства пред Брюксел за цялостен анализ на бизнес средата у нас. Вече имало и резултати от анкета сред произволно избрани 200 фирми за административен произвол. Всяка корупция не сме установили. Имаме 11 сигнала, които се работят от правоохранителните органи, над 37 сигнала, които са общи, които са за административно забавяне. Скоро 173 милиона лева ще бъдат на разположение за микрофирмите чрез оперативна програма конкурентоспособност, заяви Борисов. Той увери, че документите на 6000 отхвърлени по процедурата компании ще бъдат преразгледани отново. В българското земеделие през последните години навлизат все повече нетрадиционни за страната ни култури. Сред тях и зеленчуци, които постепенно стават част от родната трапеза. Растението кейл, добре е познато с качествата си в Северна Европа, вече се отглежда успешно на различни места и у нас, включително и в града на минералната вода Хисаря. От 5 години Анелия и Стефан Георгиеви са се посветили на биологичното отглеждане на кейл. Семената взели от ферма от Англия и започнали с опитите за засаждане. Решихме да пробваме дали изобщо ще се развива в нашите климатични условия, дали ние ще успеем да го отгледаме, защото непознато растение за нашите земи. Зеленчука, известен и като кадравозеле, е наричан суперхрана заради полезните си качества. Съдържа фибри, протеини, антиоксиданти, витамини. Оказва се, че издържа на студ и суша. Може да достигне до метър. При по-добра дъждовна година, тази година беше много суха, капково напояване сме си направили и така поливаме. От растението могат да се приготвят салати и ястия, но то все още не е достатъчно познато. Знаете ли какво е кейл? Кейл? А, не. Кейл? Не, благодаря. Не знае. Това е вид кадравозеле. Как ви звучи? Кадравозеле ми звучи като месе за ракия. Епидемията от коронавирус е създала проблеми при производството и продажбата на продукта, обясняват производителите. Тежичко беше, тъй като много дръпна работната ръка. Трудно беше да стигнеш до крайния потребител. За да използват максимално качествата на зеленчука, стопаните от Хисаре произвеждат и чипс от кейл по специална технология. Цвети Пиронкова отпадна от Ролан Гарос. Всичко замача само след секунди с Нора Шопова. Още новини и теми на сайта ни и в специалното на мобилно приложение. Спокойно нощ!